И така, при мен са първите ми гости по темата. Адвокат Димитър Марковски и Захари Белчев, колега журналист от Телеграф. Здравейте, господа, и добре дошли. Добро утро, здравейте. Бих могла да кажа, че много се изговори и изписа по повод убийството на Алексей Петров. Знаково, казват, по-късно. Дали дава началото на гангстерска война и това се поставя като въпрос. Другия момент, който на мен лично ми направи впечатление, завършва ли или започват мутренските години? Какво бихте казали вие? Значи това са, така да го кажем, политически коментари с тези оценки. Кои години завършват, започват, според мен това е една закономерност, който следи от началото на периода на прехода, който е преминал, до кога и до каква степен е преминал или все още преминава, не е много ясно, но за мен е едно очаквано... Предизвестено ли беше това убийство? Защото и това прочетох като мнение. Ами имаше така някои очаквания, че господин Петров и хора от този ранг, те вече малко останаха, то един от последните такива фигури, познати от годините на прехода, се очакваше, че е възможно да се случи нещо след така една поредица от подобни ситуации, тук с, да кажем, изненадващата поява на починалия Ангел Христов Гели от братя Галеви. Общо взето има така... Тези неща се случват през някакъв... Това не е първият атентат срещу него, този не е първия, път е успешен. Да. Да. Добре, адвокат Марковски, вие какво виждате в това убийство, в това посегателство? Изборих част от... И политически са тези коментари, но не само. Предизвестено ли беше това убийство? На първо място, нали, все пак да изкажем съболезнование към близките на господин Петров, защото това е трагедия за неговото семейство. Извън това, което се коментира към настоящия момент, прави впечатление професионалния почерк на реализиране на този разстрел. Да влезем в детайли. Какво визирате под професионален почерк? Първо, очевидно, разбира се, от тези данни, които са изнесени в публичното пространство от вашите колеги, става ясно, че това е едно изключително добре организирано престъпление. Че то е било свързано с една много сериозна подготовка и обмислене и планиране на това, по какъв начин да бъде реализирано. Освен това, тези факти, които са общо известни, говорят за това, че има една така извършена като механизъм на извършване на престъпление. Може да се говори за една прицелна стрелба, която не е в никой случай от близка дистанция. Което неминуемо е свързано с една сериозна подготовка за дългоцевно нарезно оръжие. Най-вероятно става въпрос за прострелване с карабина, която и най-вероятно според мен е била снабдена с оптични прибори, за да може да се извърши това прострелване с такава прецизност. Разбира се, нямам на представа дали става въпрос за еднократен изстрел, но очевидно най-вероятно става въпрос за такъв изстрел, който е в част на тялото, която е жизнено важна, която е човешката глава. Трябва сега, разбира се, въпрос на експертно установяване, неговата спътница, която го е съпровождала, дали става въпрос за произвеждане на изстрел от същото оръжие, с което е бил прострелян господин Петров, или става въпрос за изстрел от друго оръжие, което може да даде версия за двама стрелци. Допускате и такава хипотеза, втори стрелец с второ оръжие от друга локация. Да, от друга локация. Мястото, където е така ориентировачно, нали, без да знам точното местонахождение, между другото аз често се разхождам в парк Витош и точно на тези места над ресторант Воденицата. Да, в тази местност. Между другото прави впечатление, че специално тази местност е самата тя е с катофония, т.е. има много високи точки, от които може да се
извърши такава прицелна стрелба на не малка дистанция, което очевидно се е и случило. Така че целият почерк и тези първоначални факти, които ги има, говорят за една доста добра организация по извършение и реализиране на убийство. Добре. За мястото да уточним. Само да кажа, Захари, да. Колегата ни от Телеграф, беше на мястото още вчера, да. Когато излезе новината, и можеш да ни разкажеш още детайли за самото място, да, какво точно... видя, какво чу off the record, както казваме ние, иначе казано не публично, от, може и от служители на органите на реда. Значи мястото действително е много добре подбрано. А това е малко след заслона на Бай Кръст, откъдето той е тръгнал да се спуска пеша към Драгалевския манастир. Това е една част от пътеката, която се доближава максимално близо до павирания път, който води до хижа Леко. Няма храсти там, в смисъл има добра видимост. Между другото, разстоянието не е толкова дълго. В смисъл, то е много близо до пътя. Някакви метри са. Сега не съм ги мерил. Те мериха с рулетка там при огледа. Да. Така или иначе ще излезе колко са били метрите, но се допуска, че най-вероятно от самото шосе е стреляно. Още е много спорно дали е от кола, дали е пеша, дали е бил с колело, защото между другото излезе тази версия че за колелото също да. Не е изключена, въпреки че като приеме, че той са пак е с трима души охрана, пътя е лош павиран, човек с колело трябва да е много опитен. Ползват се и такива през пътеките се спускат от тези болотин байк, които са. Така че е възможно. Нали? Има и друга версия, че се е качвал с това колело с автобус. Те затова проверяха вчера и камерите на градския транспорт, защото той може да се е качил с колелото като турист, след това да се е спуснал там, да е стрелял, после да го е взела кола. Различни са варианти има. Да. И, да. Но самото място от Драгалевци по пътеките, той има доста пътеките, бяха отцепили главната пътека, добре. По която на около 4 км. Господа, говорим точно за мястото на престъплението. Там много близо до мястото на престъплението е колегата ни Ева Костова и сега ще включим на живо. Ева, здравей! Добро утро. Намираме се на около 3 км, малко по-надолу по пътя. Причината, поради която се намираме тук, е, че обхвата там е изключително лош. Дори можем да кажем, че обхват няма. Не знам дали това е случайно или също е участвало, е било част от избора на тази локация, защото повикването на каквато и да е помощ от там е абсолютно невъзможно. Това, което успяхме да видим при посещението си на самото място, е, че в момента няма никакво присъствие. Единствено полицейски ленти, които го заграждат. Както чух, че в студиото коментирате, наистина се намира изключително близо до пътя. Избрана е такава локация, такава част от пътеката, където тя всъщност пресича пътя, за да продължи нагоре. Видимостта е добра, т.е. те не са се движили в гората в момента, в който са били нападнати. Вижда се и от двете страни на пътя, и от двете посоки, от тези, които се качват от София към хижа Алеко, и от тези, които слизат от хижата към София. Трафикът тук в момента се осъществява нормално, няма ограничения, няма проверки, нито по пътя за хижата, нито пък долу в Драгалевци. Ако трябва да обясним къде е точното място, можем да кажем, че на около 7 км от последните къщи на квартала. Надморската височина е някъде около 1300 метра. Това можем да предположим, защото се намира непосредствено преди междинната станция на Драгалевския лифт. Ева, благодарим ти за тази информация и взимам повод от това, което ни каза и ти по отношение на обхвата, защото да, може би и да се допуска този допълнителен штрих в една от версиите, че с умисъл е избрано място, където и обхвата е много ограничен. Е много интересен момент. Аз още от вчера, понеже доста колеги коментираха, че няма обхват, аз самия го установих. Не знам какви са комуникациите, може би на кои оператори, но на самото шосе горе няма обхват. Но пътеката е малко по-в ниско. Тя там се изравнява с шосето точно в тази част, където на кадрите се виждат лентите. Колежката няма как да слезе до там сега, защото след това пътеката е много стръмна надолу и не може да се слезе през дърветето. Но по самата пътека, почти през целия маршрут до мястото на стрелбата от манастира, има доста добър обхват.
Горе на шосето няма. Просто да. Там се разминава, защото тя изведнъж слиза надолу, шосето остава в... Тоест казваш по-скоро да не се взираме в... Да, предполагам, че при стрелбата, ако така поне по първоначални данни госпожата, която е била с Алексей Петров, е подала на 112 сигнала, тя по всяко вероятност на самата пътека имала някакъв похват, за да може да се свържи и да съобщи за стрелбата. Адвокат Марковски, да погледнем към версиите, възможните версии за това покушение. Разбира се, разследващите към момента запазват мълчание и категоричност, било то в една или в друга посока. Но, както казах и в началото, това не е първият атентат срещу Алексей Петров. Това е третия успешен, поправете ме ако греша. Занимавал се с редица неща, освен барета, застраховател, преподавател, киберсигурност. Чух сутринта в Здравей България един от гостите на Виктор Николаев да допуска и такава версия, свързана с дейността му около киберсигурността. Господин Петров беше така противоречива личност, определено човек с доста качества, с крупен бизнес. Така че версиите могат да бъдат много. Бил е и подсъдим, да кажем тук. Октопод, голямото дело. Включително. Оправдан 21-а година. Да, оказа се процеса така с една много сериозна заявка от страна на прокуратурата, че се оказа нещо, което очевидно не е било така, тъй като той получи оправдателни присъди на всички съдебни инстанции. Но Силвия Великова, колегата журналист от БНР, сутринта също при Виктор Николаев, отбеляза, защото е важно, че и прокуратурата не е протестирала на оправдателните присъди. Да. Тоест остават някакви такива опасения. Друг интересен момент, да. Той го мисля, че го спомена сутринта и бившия министър Цветан Цветанов, че основният свидетел Георги Цветанов загина в катастрофа на път за делото. Спомена се един от съдиите в делото. Това беше основният свидетел, който... Да, смисъл да, за съдиите вече там са доста за така и политически смесени нещата, но конкретно това беше ключовия, главният свидетел по това дело, който говореше за боя с лопатите, за изнудвания, за пари, рекета, който е осъществяван. Този свидетел загина наистина на път за делото в София, някъде край Черпан с един Volkswagen Golf. Най-вероятно, поне няма други данни, е било ПТП, но нека да не забравяме, че има и друг интересен участник по това дело, Октопод, който също загина в катастрофа, не случайен човек, Тони Хамстера. Така че те са много любопитни тия детайли около процеса, въобще около личността на Алексей Петров, които те първа сега ще са процес на анализи, на коментари. А мислите ли, че ще излезе нещо на повърхността? И ако се върна отново към адвокат Марковски за версиите, къде може да откриете вие за вас лично така най-голяма логика в това покушение, в това убийство? Вчера чухме, че може да се касае за отмъщение, коренящо се и подготвящо се 20 години. Т.е. от връзка между хората, отношения с друг човек от 20 години насам. Хипотезите може да са много, госпожо Линджова, защото Алексей Петров няма да е лъжа, ако кажем на глас, че оказваше влияние върху много от процесите в държавата. Така че което, разбира се, беше негласно се знаеше и това е една обществена тайна, е, че той влияеше и на политически процеси, и на икономически. Човек с много сериозен ресурс, информация. Това също е обществена тайна. Алексей Петров знаеше много неща за много видни политици в държавата, така че посоката на разследване не трябва да се ограничава в едно или в едно чуто или нечуто нещо. Трябва да е разнопосочно. И най-важното е да се тръгне, както се казва в момента, по горещите следи на престъплението, защото стигнали се до физическия килър, до извършителя, тогава вече може да се разплете и ребуса с поръчката на самото покушение. Колко смятате, че ще се стигне в дълбочина по отношение на политическите връзки на Алексей Петров с различни политически субекти, било то партии или физически лица като политици? Колкото бъде допуснато от хората, които контролират политиката. А ключов ли е този момент за разследването? Ако поръчката идва от към някаква политическа
фигура или човек, който има такива интереси в политиката, сигурно е ключов. Но има и версия, че поръчката идва от чужбина. В смисъл, много е... Доста, както каза и господин Марковски, те са доста преплетени през годините взаимоотношенията на Алексей Петров с много хора и всичко е възможно от много места да идва, да идва поръчката. Що се отнася, ако стигнат до физически извършител, те стигнаха и до този украинец. До физически извършител опита, едно, ама нали, кой е поръчителя, той си даже в Украина. Уж вече, така че... Нали, трудно поръчителите, така или иначе, до сега поне от тези така наречени знакови убийства на прехода, нямаме някои... Версии допускаш ли, Захари, ти в чисто журналистически план, какво би могло да бъде? От коя посока, хайде, ние не можем да гадатели? Те, като версии, общо взето, нали, с това казвам, едната може да е, че от чужбина някакви интереси предвид така информацията, с която той разполага, така казано чувствителна информация, с която разполага и може да бъде заплаха за някого, включително и бизнес интереси в България, може и политиката да е свързан, може и някакви междуличности конфликти да има. Това са общо взето трудно един... в момента се каже един нюанс. На финал, това са версиите, които ти допускаш като посоки, по които ще работите и разследващите. Не знам и не съм сигурна дали точно през днешния ден в развитието на деня ще научим за версиите повече от разследващите. Съмнявам се. Но има един любопитен нюанс и той е свързан с охраната. Доколкото разбрахме, трима охранители, нали така? Захари, гледам към теб, защото ти си бил на място и си с повече чисто журналистическа информация. Излезе информация също така, съжалявам за тавтологията, че жената, която е простреляна, е търсила обхват и е звъняла на 112. Това не знам дали би могло да се нарече потвърдена информация, но какво е станало с тези охранители? Аз също, доколкото знам, жената се е обадила на 112 и то, както вече го коментирахме, на самата пътека долу има доста по-добър обхват, отколкото на шосето горе. В тази част, където е станала стрелбата, те са почти изравнени. Са тя къде точно се е въртяла с телефон, как е звъняла, нали? Сигнал е 12.20. Охраната е била на доста по-голямо разстояние от него, тъй като по това време там той се е разхождал често, така доколкото се разбра. Там са хора планинари и явно не е очаквал, не е подозирал, че в някой му кори шапката, така го кажем. Другото, което е също така потвържава това нещо... Извинявай, голямо разстояние, какво значи това? 100, 200, 500 метра, да го говорим за 500 метра? Няма ли са пряка видимост, така доколкото се разбира, към Алексей и жената, с която той се е разхождал от заслона Бай Кръсто към Драгалевския манастир. Автомобила на жената е бил паркиран горе, той е бил с този автомобил, охраната е била с други автомобил, Мерцедес, който той си ползва. В смисъл, сега по какви причини той може да е искал да се отдели, нещо си говори с тази жена, което вече, нали, дай Боже да оцелее, да може да даде тия показания и евентуално да се разплете там тази част с охраната и така нататък. Това за извършителя, че е с камуфлаж по информация на жената, която е била пострелена? Да, бил е с нещо такова, поне това, което е подала сигнал, че е бил с камуфлаж, с някакъв шал или боне и шапка и вече сега тази версия с колело, с кола и с какво точно е стигнал нагоре и как се е върнал. Са друг един детайл, много любопитен, явно някаква оперативна информация са имали, защото следобедните часове бяха блокирали прохода Петрохан. Са дали са очаквали, че те с някаква кола ще се изнесат пред Петрохан към Румъния? Или имат някакви данни, на които стъпвате, друг въпрос? Да. Добре, благодаря ти, Захари. Финални думи, адвокат Марковски, ако трябва да обобщим всичко това, което си казахме заедно с вас и това, което чухме и прочетохме през последните часове. Макар за тази информация, която е известна сред обществеността, че Алексей Петров беше силова фигура в държавата, трябва да си кажем, че това е изстрел срещу държавността. Защото това е много показателно, че службите очевидно не работят и не си подготвят предварително, не си обработват оперативна информация и въобще е положение, в което не бива да изпадаме за в бъдеще. Без значение кой Алексей Петров и дали е противоречива или не фигура, трябва службите да работят по такъв начин, че да не се допускат тези разстрели, които бяха типични за мафиотската война в България 90-те години. Благодаря ви, господа. Оперативен щаб действа вече от вчера по повод убийството. Да видим през днешния ден дали ще получим повече информация от разследващите. Безспорно,
Най-големите въпроси стоят по отношение на версиите за това убийство. Другият въпрос е дали ще стигнат разследващите до поръчителя, защото, както и Захари каза, те ще заловят самия извършител, но поръчителя е големия въпрос тук. Трудно. Благодаря ви много, господа. Благодаря ви. Реклама, уважаеми зрители, продължаваме с останалите теми.